Да, пак сме тук в подземния гараж, защото е студено да духате. Да, тази шапка, ако питате, аз не знам и откъде е подарък, не? И тя е много тематична с колата ни, която сме взели това днеска. И да, днеска ще снимаме Toyota Supra. Колата е Toyota Supra, трето поколение. Колата е 91 година. Те се произвеждат от 86-та до 93-та-4-та. Тази е фейслифта с новата предница, с другия спойлер. По-хубава е. Колата е за европейския пазар, следователно не е с 1JZ мотора, е с 7M мотора. Реално бащата на JZ моторите. Той пак е 3 литра редови. Пак е турбиниран, с ръчна скоростна кутия, на окачване, както се вижда, с шпере колата, оригинален, LSD. Така мога да сложиш картоните, ама не картоните, Хикс. Да. И да, човека е направил пълна реставрация на колата. И така мога да сложим инстаграма на колата. Тя си има личен инстаграм. Какво знаеш си? Да, сдигащи фарове и с много як лип. Гумен. Това е парче гума, брат. Значи това е великия 7M мотора. GTE, в смисъл оригинално турбиниран. Много интересно, че до последните години вече на 7M му слагат турбо и реално е с най-голямата заводска турбина до 2003-2004 година. Тя е бая голяма, между другото е по-голяма от 2060. Моторът, тъй като в последния момент са решили да го турбинират, не е като на едно JZ от тук да вървят, нали, смукателите, ами пак като на атмосферното минават от тук слиза долу в интеркулера, от тук пак се връщат към турбината и от тук смучи въздуха до турбината. И много мутално. И съответно от другия край има много място, пък от този край гайката няма падат на земята даже. Имат много голям проблем е този мотор, когато го турбинират, защото те го турбинират в последния момент и съответно главата е стегната малко и съответно много веднага духа гарнитури, турбината много надула и съответно, както е направил нашия човек, шлайф на главата, шлайф на блока, което е много мъчно, защото чугун блок малко трудно с шлайфа, но шлайф на блока и с ERP шпилки и оттам вече когато се стегне както трябва, вече няма проблеми. И метална гарнитура, да. В смисъл по-дебела и една идея да се разреди мотора. Абсолютно целият двигател е пълен ребилд, нали, пълен основен ремонт с всички сегменти, биелни лагери, основни лагери и тем подобни. Много се е играл. Той човека каза, че ще предостави снимки, нали, ще покажем някои работи. Да, лагава е. Става голяма турбина нормално. Не си е много голяма тази турбина, брат. Майката си. И да, 230-40 коня някъде. Стокова си е, не е барано допълнително, защото не се предлагат и толкова и тунинг комплекти за този мотор. Но човека каза, че се е доволен спрямо вървежи. На окачване, както му се види, регулируемо, нали, с степени и с всичко. Това е колата отвътре. Има много готин волан, иска топка. Има много готини часовници и всичко. Наистина много ми хареса интериора. Някой немец преди нас, явно и той е карал със спортен волан, няма бибитка и изкарал ето една бибитка. На отделно копче. Много грозно и срано така, ама какво да се прави. Колата, тъй като оригинално турбо, има изкаран булсметър и налягане на масло, което е много готино. Оригиналното радио също много готино, кеф има. И е с климатроник. Има си ауто на перката, има ауто на кои духалки, градус и мрадус, климатик, всичко е брутално.
Колата е имала темпомат, само че темпомат се пуска от волана и както виждаме, нали, вече няма темпомат. Салон е много хубав, плюшен, много ме харесва и много удобен, приятели. Ръчната отляво, което е много рядко на японска кола, ръчната да е отляво. Винаги е отдясно, така далече дърпаш. Тук има схеробяснен за тавана. Тавана е на 4 болта, както виждате. Тарга е. Да, много готино. И да, най-яката екстра е, че има духалка на ташаците, брат. Болс колер. Най-яката нещо. Само лято собственика каза, че е много приятно, да ти фири така вкъсти гащи, много приятно. Има си специално електрическо надуване на шофьорската седалка. Огледалата са електрически. 5-степенна кутия. Казват, че държи до 700 коня за кутията и диференциала. Не е като фанеш да надуваш кватрото и още на 250 коня трябва да правиш карета. Марета, глупости. Реално колата е почти Full X3, няма подгрев. Принципно ги има изкожен салон, но тази е с плюшения салон, който между другото на мен ми харесва повече от другия. Има с дигитален километраж, обаче той е само за Япония, който е такъв много готин, така как е спала, така много готин. Да, колата няма газ и няма да има. Човека паралеля. Плаща. Какъв разход ти дава? То зависи как се кара. Реално на магистрала, ако караш 140, гори 10. Което е супер окей. Еми, да. Дава по-нисък разход от Голфа. Какво говорим повече? С електрически джамове, автоматични, много готино. Панда да направиш кадър на копчета. Отзаре е 2 седалки, но има 3 колана. Надзор за някой, ако ще се качва. Минавайте, защото тръгнали, няма да спра. Да. То ролинг е толкова чист, този джам, че направо. Какво прикажа? Чай ще го изчистя. Подпрегам. Бърнаут, дай бърнаут! Дай бърнаут! Еба, моторист, брат! Евала, брат! Няма и подкачил, брат. Та подкачил остане без яйчница, брат. Дано не е някой приятел да гледа клипа, брат. Ще такъв. Имам някаква много сантиментално, ма кефят BMW i3. Возил съм се в 2 различни, преди фейса и след фейса. Много са яки. Кефят. Такъв... След време бих купил на дъщеря ми такава кола. От оригиналния клип го направи. Представи се на камерата. Здравейте. Казвам се Петю Делчев. И си блъскам главата с Toyota Supra Mark 3. Ще я потърпя още малко. Има хора в колата, е малко по-трудно. Пак има хала. Има хала, не. Колата върви добре. От кога е в тебе колата? 5 години, 2019 я купих, точно преди COVID-а. Дойде, баща ми я взе от Германия, беше на гости на един приятел и го пратих да ходи да гледа коли, защото реално бяха на почивка. Викам, сега ще ви намеря занимания. Гледаше 1, 2, 3. Едните не ги хареса, тая я хареса много, вика супер е колата, обаче е ниска, вика не мога да кача на платформа, ще я прибирам аз. И тръгна сам и след 200 км по магистралата отдухна гарнитура, естествено. Не качиха платформата вече? Да, естествено намериха вариант за платформа, но сега 12 няма 10 часа в нея, защото чакаше да дойде платформа, а пък валеше дъжд и общо дето видя бая зор. И той се прибра с някакви автобуси. След месец дойде колата, от автовоза директно в гаража. Усещате ли как друса? Как прави така цялата? Реално не. Да, защото няма покрив. Направо така се осупва цялото купе. Да. Много е гадно. Без покрив е ужас. Като само. И да, от автовоза директно в гаража, двигателя вънка и се почна 2 години по време на COVID си я правих. Доста забавих нещата, защото както всички останали, COVID-а бая обърка сметките и реално не знаех дали ще имам тия пари, ги имам
спестени ми бяха горе-долу, да, колко ще ми стигнат и не исках да харча по колата. Обаче, пълно разгубих всичко, изтърках всичко, нали, мостове, диференциали, кардани, кардан, всичко по оски и така нататък, всичко съм го изтъркал, съм го върсал, капаци на клапани, тук отпреди да също доста работи. Разгубих всичко, видях какво ми трябва. В един момент, вече като бяха по-наред нещата, поръчах частите от Америка, защото тук няма нищо. И то двигател е слаган само на тази кола и в Япония на Солара. И общо взето, нали, не мога да намериш много части за нея. Освен ако примерно някаква тръба не е слагана на някакъв друг двигател, да изкочи в Toyota, ама общо взето всичко от Америка. И така, всичко наново, събрахме я, подкарахме я, разработихме двигателя и от тогава съм навъртял едно 16-15-16 хил. Километра. Всичко е окей, няма проблеми с гарнитурата, няма проблеми. Има проблеми, те изкачват постоянно някакви проблеми, ама това вече не е нова кола, нормално. И те изкачват проблеми от некачествени части. Аз първо, оригиналните тампони на двигателя бяха отвратителни. Бяха поскъсани, залепих ги с някакви силикони, колкото горе-долу да мога да покарам колата. През това време се намеря тампони, докато се намеря тампони, той се скъса тампона, стана сол двигателя, клекна на единия край. Няма никакви тампони за тази кола. Оригиналните бяха 530 лева тампона. Те са два, нали? Викам, няма шанс, поръчах някакви китайски за $50, пак от Америка. Сложих ги, карах 10 000 км, това ми се случи и са предни 2 лято. Караме по планината малко по-агресивно и на един завой волана ми остана навъртян и не мога да го изправя. И директно към дерето, нали, тръгна колата. Напълнах го и все едно изкочи нещо, все едно изпляска и почна да се върти пак нормално. И това на всеки завой втвърдява в някакъв момент. И да решиш, че някаква нещо рейката се е прецакала, не знам. Оказва се, в последствие едвам се прибрах. Оказва се, че тампона се е скъсал, двигателя е мръднал и стъпва върху карето на волана. И реално двигателят настъпва волана и ти не мога да въртиш. И вече таковах, намерих за 40 нещо лева тампони, нали, на тампон. И в крайна сметка ги поръчах. И сега сме с оригинални тампони. Тампона на кутията е то оригинален сменен. И така, постоянно изкачат някакви дреболи. По завоите в планината е най-кев да се кара. Да. Нали, магистралата е скучно. Нито върви много, нито е комфортна, нито е тиха. Не е какво знае какво. Усеща дупките, като видиш дупка и са... Стягаш е така целя, защото не знаеш джанта ли щупиш, кой щупиш. И е много тегаво, но да, в планината е супер. Единственият проблем е, че е доста тежка. В смисъл, колите от тия години, примерно E30, Силви и така нататък, нали, GTR и друго, са тони 200, тони 300, евота и така нататък. Тази е тони 600. И е осезаемо по-тежка. Доста по-тежка. В същото време много странни решения са правили по колата, защото някои неща по колата са супер спортни, някои неща по колата са супер GT Cruiser, луксозни, за дълъг път направени. Нали? Седалките виждаш големи дебели, покачването фабричното беше супер меко. Екстри супер много натъпкани вътре, които, нали, за спортна кола. Сега е готино, кефим сама, реално няма нужда от тях. И в същото време, примерно, задният диференциал към моста, повечето след това и тогава са на тампони. И, нали, те, ако искат вече да правят, да ходят на писта, слагат метални втулки, нали, твърди тампони. Викате така. Тук е твърда връзка. В смисъл, директно диференциала на моста с 2 болта, разбираш, което вкарва супер много вибрации. И не е много готино. Отпреди е с Double Wishbone, с, нали, не е с Макферсон, е с 2 носача, което пак е, нали, доста спортно. Тампоните на двигателя са твърди, в същото време е някакво меко окачване, пак тежка, но не мога да се сетиш какво се искали да направят. Те японци много са го... Не, така цяло... интересно е сглобява. Тази не е много сполучлива като модел. Сега последно време почнаха да растат цените, ама примерно на фона на Skyline R32 по това време, Skyline е бил извънземен, това е пародия. Да. Докато... вече следващото поколение, четвърката. Следващото поколение, нали, вече е доста изпипана. И реално по завоите в планината, като я карам, прегряват предните дискове, те са гадни, ама трябва да ги сменя, но ги прегрява. Почва да напряга супер много рейката прегрява и тя, почва да плюи масло.
след което като ти стине маслото не стига, почва да ви и постоянно се ходя с масло за рейката. Миналия път толкова ги прегрях, че направо, защото бях изчистил и пребоядисал апаратите. Миналия път толкова ги прегрях това лято, че направо апаратите боята шупна по тях. Не е за много агресивно каране. В смисъл за кеф и за газаре, за това става. Или па за магистрала, или този двигател мога да го направиш ужасно. Не е смисъл, има по 7-800 без много да са напълват и оттам нататък има и по 1000 кусур кони от този двигател. Ако ще ходиш на някакви драгове, е супер, нали, там дали имаш 100 кг отгоре или нямаш се, да. Ама за агресивно спортно каране не е точно колата. И това ма дразни реално по нея доста. Затова се чуя дали да не я продам и да взема нещо друго. И ако я продадеш, какво ще седиш? И много мерак имам за Ево. Много мерак имам за Ево, защото реално е тони 200, от към поведение, който и критик да го е карал през годините ще казват, че е велико. 5 примерно, Ево 5-6 най-ма кефят, Ево 5 най-ми харесва, ама те са си най-скъпи. 7-8-9 също са много добър вариант, казват, не съм карал, не съм такова, коментирал съм с някакви момчета, ето имат, ма казват, че 7-8-9 са бая по-модерна кола, вътре бая по-добре се усеща, ние са по-спартански. От една страна ма кефят спартанските работи и да е нещо, нали, да имаш повече усещане от към колата, от друга страна пък в един момент вече почваш да търсиш комфорт, защото не съм на 20 и не ми е забавно да ми опира на всеки легнал полицай. За Корвет мислех. C6, те са горе-долу, ако дам някой лев отгоре мога да си взема едното вместо другото. И за Yaris GR имам много мерак. Мога са пипа по нея много, мога са надува много. Аз гледах, има изкаране на Yaris трета цилиндъра мотора, има 703 коня изкарани на 1.6 3 цилиндъра. Да, и той даже, ако не са уважени ние австралийци, това е без да отварят мотора. В смисъл с стоков шортблок, само глава и нали, отстрани работи. На стокови карантии. Да, което това е супер впечатляващо. Иначе виж колко върти. Виж на пети нещо е мега мъка в момента. Не е да удря прекъсвачката някаква Honda, разбираш? Това е муден е двигателя, не е направен за... Все пак. За някакви високи обороти. Макар че този същия двигател, хората по форумите с малко работа по главата го въртят на 8300, което не знам как става. Те си знае. Но по завоите реално наистина е готино, защото не ти трябват някакви изръцки коне. Аз, нали, евал на всички дет ги надуват и правят някакви изръцки коне от колите, ама в крайна сметка аз лично не виждам смисъл, защото тя няма къде да се кара. Аз в момента тя брои дупките. На магистралата не мога да караш бързо, то не е готино да караш бързо с тази кола. По завоите, тя ако е 500 коня, нали, турбодвигателя е, в случая тази е 140 коня, като надуи турбото става колкото става. Нали, при надуи турбото няма никой. И ти в завоя от 140 да ти стане 500, си в първото дърво. Принципно да. Нали, има вариант с там антилак, турбо и така нататък, ама това вече са много... Там вече отиваме на... напрегнати работи и да. Много консумация на турбо, на част от двигателя и така нататък. Затова и не съм мислил много за тунинг, да не говорим, че тук, както видяхме, няма ОБД, няма нищо, няма компютър. Има компютър, дете... трябва да се прекарва вече мега. Трагичен. Да, реално взимаш един стендалон, взимаш един преходник към тоя... Да бе, то мисля, че даже трябва да има и готови. Има, ама 1500 ле компютъра, 500 ле преходника, оттам нататък ти нямаш електроник пулс контролер, защото ти е механичен. Трябва да почнеш с интеркулери, с генерация, защото има едно гадно коляно на турбото, де ти за на 90 градуса и турбото би в него. Това е първото нещо, де трябва да се направи, ако ще правиш. И то почна. Да. И то се тръгва оттам нататък. Някой трябва да я ремапне. Да, няма кой да се занимава, хиляди тук в нашата област няма кой да ги прави тези работи, което е много голям проблем. Търсим човек, който да настройва мега,
искаме да настроим Corrado G60, моля ви се, намерете човек, който да настрои мега. Мъчим се сами, не става, моля ма. Някой, ако познава някой ценандър, не е проблем, каквато и да е, да човека да се занимава да го направи. Тегаво е, много е тегаво от към тунинга, всеки си мисли, че е супер забавно, докато не почне да го прави. Да. Почва от главоболията яко. Тръгнеш да караш, тук проблем, там проблем. Да, вървиш си с куфара. Аз първите там 5-6 км гидорията с инструментите от Заря, още едно куфарче с някакви дреболи от Заря, защото все пак аз съм събрал. Да. Пак успял си, браво. Да, учих се по нея, ама да, получи се. Браво. Каквото е имало, първите 1000-2000 км изкочиха всякакви глупости, дето видях какви тъпоти съм правил, виж всичко и вече е доста наред. Общо взето, благодаря на всички, които гледаха до момента, които не са гледали да са живи и здрави, които са ги гледали пак да са живи и здрави. Видео, спонсорирайте ма. И общо взето да, благодаря за... За нищо? Да. Общо взето, панда, тук служи моя, тук служи твоя, тук служи неговия. И да. Благодаря и до нови срещи.